Мъничко ще изчака. Какво прави сега? Обясни. Готвяме конецова вода, добавяме с сол. С сол. Трябва да повдигне бучка лед с конец. Или конец е вълшебен, или друго вълшебство ще използва. Виждам, че... Добре. Посипи още малко сол и да изчакаме. Така. Защо използваш сол, за да повдигнеш бучката лед? Защото солта топи леда. А защо солта топи леда? Ние зимно време нали посипваме със сол, там където е заледен. Защото студената вода замръзва при По-ниска температура, а температурата на въздуха не е толкова ниска. И така. Той може да се топи. Да. А всяко твърдо тяло? Да се топи, то трябва да погони топлина. Тази топлина я взима от водния слой от конеца. Така? Той замръзва и ние вдигаме леда. Добре. Дали е готово да повдигнем леда? Ако искаш. Дали е готово? Ние правихме много опити. Наистина си има хитрости и умения тук, за да стане успешно самият експеримент. Аз да го направя, ако не стане, поне аз да съм виновна, нали? Да не си ти. Но ние го заснехме в стаята. Имаме такава снимка, как Емил наистина повдига леда. И... ето, уважаеми дами. Вълшебството на това, което учихме по човека и природата, това, че свойствата на смесите зависят от количеството на веществото, което вътре е разтворено. Добре, сега в мислите си, заповядай, Денис, да разтопиме леда, да го загреем още повече, да се получи една топла вода и Денис е решил да ни покаже експеримент с топла и студена вода и неговият опит се нарича подводен вулкан. Ти си главният експериментатор, аз ти асистирам. Нали така сме се разбрали? Ето студената вода. Уважаеми гости, трудно е, защото подводите се правят на живо. Това са рисковете на живото предаване, нали? Дам чашка. Слагам гореща вода в шишенцето. Догоре. И оттам нататък си ти. Масилото е вътре. Масилото е вътре. Разтвориме. Ай, си. Слагаш шишенцето в края. Вижда ли се? Трябва ли да го направим по друг начин? Ти да решиш? Вижда се. Сипваме студена вода. О, видяхте ли сега какво се случва? Да. Топлата отцветена вода се движи отдолу нагоре, като подводен вулкан. Това е защото питате се защо топлата вода се издига нагоре защо се издига нагоре, а не пада надолу. Да. Това е защото молекулите във водата са на На топлата вода? Да, на топлата вода молекулите са на по-голямо разстояние, колкото на студента. След това, като отиде на повърхността, тя изстига и молекулите се забавят и се приближават. Да, свиват се. Става След по-тежка. това пада на дъното и не става по-тежка и пада на дъното. След като стане това няколко пъти и молекулите се смесят, като се смесят, водата е с еднакво движение на молекулите, с еднаква температура и с еднакъв цвят. И това се нарича конвекция.
Явление се нарича конвекция. Конвекция е предаване на топлина чрез слоевете. Разместване на слоева течност и въздух. И конвекцията протича и в атмосферата. Така се предава и топлината в атмосферата. Нали? Чрез движение на слоеви въздух. Браво, Дени! Да продължим, заповядай, Велико. Кой е най-екстремният опит? Но ти си просто такъв, обичаш екстремните преживявания, така че ти си хареса този опит. Да продължим в мислите си да загряваме водата до състояние на кипене. Не? Лесно е да накараме водата да кипи в метален съд. Но дали Велик ще успее, аз ще ви помогна, да накара водата да кипи в хартиена чашка вода. И дали няма да изгори чашката. Да видиме. Сега не се е случило Велик, нали? Слагаме малко водичка. Улесняваме да бъде топла вода. Айде още малко вода да кипи. Запалена е свеща, нали? Заповядаме. Вижда ли се? Така, опитът му се нарича вода кипи в сет от карти. Възможно ли? Иска се търпение обаче. Ще успеем да видим поне излизането на пара от чашката. Излиза ли вече? И ако оставим още малко, ще дойде до момента на кипене. Вижда ли се излизането на пара добре? Да. А чашката да чакаме ли да се запали Велик? Или няма смисъл да чакаме? Тя няма да се запали. Ще се запали в един друг момент. Кога ще кажеш? Когато всички вода се... Да, така. Видяхме ли всички излизането на парата? И така, ако продължи, ще изкипи цялата вода, без да се запали хартиената чашка. Велик? Готово. Така. Айде сега да обясниш. Как така водата кипи в съд от хартия? Водата кипи в съд от хартия, защото когато топлината, тя преминава през хартието и отива директно на водата. Тя отива за разкъсване на връзките. Тихо да чуем обяснение. Тя излиза под формата на пар. Температурата там не се променя, тя винаги остава 100 градуса, защото температурата отива за разкъсването на връзките. Между водните молекули. Тя не се покачва. Ако се покачи, тогава ще се запали и чашката. Това ще стане, когато всичката вода е засъхната на скипи. Това ще стане, когато няма вече вода в чашката, тя е суха и чак тогава ще изгори тя. Добре, искам да те попитам, по принцип, какво се случва с топлинната енергия на водните молекули при загряване? Тя става по-бързи. Тя става по-бързи, енергията им се повишава и те излизат. Добре, на морското равнище знаем, че вода кипи на 100 градуса, при 100 градуса температура. А на дъвно села? Там ще кипи по-малко, защото там муската е по-съден. Там няма толкова налягане. И слоя въздух по-малко натиска водната повърхност и водните молекули по-лесно ще се отделят и по-лесно ще стане кипенето при по-ниска температура. Добре, ако на върху села е така, то тогава какво да кажем за Марс? Където атмосферата е... Там е 113 пъти по-малко налягане от това на Земята. Така. Може да сварим яйце там, изобщо. Там е невъзможно. Не можем да разчитаме да се нахраним с сварено яйце, защото там налягането е по-малко, за по-малко градуси за... Сигурно под 50 градуса и няма да може изобщо да се свали яйцето. Точно така да ги браво. Готви се за още екстремни опити юни месец. Браво! Ние заложихме няколко пъти този опит, образуване на сталактит в домашни условия.
в различни стаи и в учителската стая. Получи се, но не можем да го пренесем да го видите тук на живо. Ето, снимахме, направихме сталактит ние в домашни условия. Как? Разкажи за твоя опит. Ами в две еднакви чаши слагаме равно количество сол и сода. След това слагаме равно количество вода и разбъркваме смесите. След това между двете чаши слагаме чинийка. Взимаме един коноп и от двете краища слагаме тежести. Слагаме едната част на конопа в чашите, другата в другата страна и конопа го поставяме върху чинийката. След около 2-3 дни ще видим как конопа се е намокрил и водата се е изпарила и се кристализира сталактит. Да, солите са изкристализирани, от този сталактит. А какви соли всъщност има там? Натриев хлорид и натриев бикарбонат. Натриев бикарбонат. Добре, а да ми кажеш този кръстец как протича в природата по-точно? Ами кристалите се образуват в варови кристали. Варовиката е почти чист калциев карбонат, за да може водата да се разтвори в варовика и да производят дувка в такава скала. Водата трябва да съдържа въглероден диоксид. Този въглероден диоксид се разтваря с варовика и го превръща в калциев хидроген карбонат. Който пък е разтворим във вода. И така водата дълбае дупка в скалата. А как се образуват сталактити и сталагмити там? Ами сталактити се образуват въглероден диоксид от влизане в въздуха, водата се изпарява и се образува този сталактит. А водата, която тече надолу, се образува сталагмити, които растат отдолу нагоре съответно. Браво, Слави, на тебе! Благодаря! Които подготвихме за днес и видяхте, че те са свързани с информацията, която я имаше в сценката. Сега, деца, понеже вие, че ни питате, госпожо, къде можем да закупим тази приказка "Пътешествие с водната капка", да ви я покажа тази книга? Тя е писана преди 42 години. Тук са две приказки, но ето е тази позната рисунка, която видяхте в началото с много хубави илюстрации. Книгата се казва точно така "Пътешествие с водната капка" и е написана от Елена Коларова. Елена Коларова, деца, е химик, а химията е наука, която изучава свойствата на веществата и техните превръщания в природата. И тя е написала не само много сборници по химия за по-големите ученици, но много такива интересни приказки за деца, в които чрез образи и интересни сюжети е разкрила свойствата на веществата. Така че ние днес можем да се поздравим с това, че оживотворихме една приказка, обикновена научна приказка, писана преди 42 години. Дадохме нов живот на тази приказка. А сега искам да кажа няколко думи за това, защо използвам точно театъра като начин, ролевата игра като подход, за да разкрия пред вас цял един материал от цял един раздел по човекът и природата в 5-ти клас. Поради две причини. Първо, децата в тази възраст, от 7 до 14 години, най-развито от тях е въображението. И те всичко могат да разберат и осмислят, ако знанията бъдат представени образно, картинно, ако се активира тяхното, ангажира тяхното въображение и ако поражда положителни чувства в тях. Защото ние много добре знаем, че от детството си помним само тези случки, които са свързани с някакви много силни преживявания. А от друга страна, от гледаща на моя педагогически опит, смело мога да кажа, че учениците в края на учебната година прекрасно помнят точно такива интересни, интерактивни, разчупени, забавни уроци, в които знанията се представят образно и картинно, в които се ангажират възможно повече сетива, зрение, мирис, вкус, допир, в които се използват и различни изкуства, музика, рисуване, театър, танц, както направихме и ние с театъра сега.
Аз мисля, че точно този процес е много този начин на преподаване е много по-близък до детската природа и така ние като учители можем да накараме децата да заобичат ученето въобще, учебния процес въобще и да направим по-лесен за усвояване трудният и понякога несъобразен с възрастта на учениците материал. И втората причина, поради която пред вас представих чрез ролева игра тези знания по човека и природата, вие видяхте, че във втората си част имаше правене на експерименти тук на живо. И това е съобразено с изискването от Министерството на образованието през тази година по човекът и природата да се наблегне повече на развитие на уменията на учениците да наблюдават явленията на природата и да правят експерименти както в лабораторна установка, така и навън сред природата. Затова, госпожо Попова, да информирам и вас, затова ние правим тази семинарскова традиция, за да може да нагледим всичко това, което учим. И ето това е учене чрез преживяване, учене чрез личен опит на самите ученици. Сега, още нещо искам да споделя, нещо, което обичам да правя много в моите часове и това е да всеки път, когато наблюдаваме някои явления в природата или в лабораторна обстановка, най-често в природата, да си задаваме въпроса. Може ли нещо да се получим от природата? Може ли нещо да научим от нея, така че да живеем по-добре и да бъдем по-щастливи? Затова, деца, продиктирам ви със следната картина извод. И мислете, за коя българска поговорка се сещате сега? Гледайте това. Калка по капка. Капка по капка? Вие става. Добре, това е нашата българска поговорка. Добре, да направим аналогия с начина, по който ние постигаме целите си и се борим за изпълнение на своите желания. Нужно ли е, достатъчно ли е едно усилие, за да постигнем своите цели? Как мислите? Едно усилие. Достатъчно ли е, за да постигнем своите цели? Или е нужно? Слизам. За да постигнем своите цели е нужна усърдна работа, постоянство и също така да полагаме повече усилие в правилната посока. Ето да това ни учи българската поговорка. Сега ще ви кажа още една китайска поговорка, която много добре илюстрира, допълва нашата. Чуйте. Капката руши камъка не със своята сила, а с постоянството си. И вие не можам да намеря такава картина да ви покажа, но сигурно сте виждали стари чешми, в които там, където капе водата, нали, тя е издълбала твърдия камък. И аз питам, как е възможно нещо толкова меко като водата да издълбае нещо толкова твърдо като камък? Веднага да направим аналогия. С какви средства да постигаме целите си? Как да работим? Как да се отнасяме към хората около нас, към съперниците си дори? Василена? да се отнасяме с честни средства. С добри намерения, а не с сила, с грубост, изтиквайки с лахти съперниците си по този начин да работим. Така, деца, уважаеми гости, така можем да се получим от природата, защото мъдрите хора се казват, че природата може да бъде най-добрият учител. Накрая искам да благодаря на директорката на училище Христо Ботев. Аз от своя страна искам да благодаря. Само да кажа няколко думи. Благодаря ви за вашата постоянна подкрепа в моята работа. Благодаря ви за това, че сте направили, че сте създали и продължавате да създавате всички необходими условия за осъществяване на един качествен учебен процес. Благодаря ви. Направя един славен преход. Добре дошла в нашия колектив, където от години наред на почет са иновативните и креативните методи.
Ти сама откри, че това е стил на работа на почти всички колеги в училището, така че ти си едно добро ново попълнение, което ние цениме и се надяваме да те запазиме. Благодаря ти за това, което направи. Знам колко усилия ти костваше, колко месеци, колко напрегната работа, колко пъти така сценария се преобърна с допълнение, за да стане разбираемо, за да стане лесно. Но искам да благодаря и на нашите артисти. За пореден път аз съм горда, че съм директор на такива ученици. Ние не сме театрална студия. Ние сме едно обикновено училище за другите. За нас, които работим тук, ние сме специално училище. Но за останалите, страничните, които ни познават, ние сме обикновено училище. И тези деца, ако по някакъв начин не ви напомниха за професионалисти, артисти, значи не сте гледали добре, извинете. Просто всеки един от тях с толкова жар, с толкова усет към това, което към текста, към емоцията, към знанията, които трябва да пресъздадат. Благодаря и за изненадата, която Томчо ми поднесе и останалите момчета. Това беше скрито от мене. Той ме предупреди, че ще има изненада. Справите се отлично с опитите и съм сигурна, мили мои, че на следващата представителна изява ще покажете още по-интересни опити. А тогава може би всичко ще бъде на фона на нашата биоградинка, която може би тогава вече ще дава плодове. Имайте предвид, че днес имаме подарък от госпожа Попова, градински домати, които утре трябва да се Благодаря ви и очаквам от вас, мили ученици, нови прояви, които да ни радват, с които да бъдем горди, че ние сме ваши учители и че вие учите в нашето училище. Благодаря още веднъж.